Днес се намираме в началото на квартал Стромила до Вия Парк Юг, а сградата говори сама за себе си. Малка, кокетна, която още от общите части ще се чувстваш като вкъщи. Ограничен достъп, един вход и ще познаваш всички съседи по име. Апартамента е на среден етаж, изцяло покрит, а стаите са достатъчно просторни да развихриш въображението си. И имаме паркомясто точно пред входа. Сградата е въведена в експлоатация и можеш да започнеш ремонт веднага. И сега знам какво ще си помислиш. Майстори, време, увъртания, нерви. Не се притеснявай. Ние имаме дори перфектната бригада, която ще свърши всичко за теб. Ако си познал своя имот, обади ни се, а ние ще свършим всичко останало.